Благодарим ти, Благо. Отиваме към следващата ни тема. Болница иска 300 лева от пациент за обучение как да не пада от леглото. Това е един от абсурдите, които напоследък излязоха като данни, свързани с абсурдни доплащания, искания на болници да се покриват 7 лева, да речем, мерене на кръвно, поемане на консуматив, който трябва да се плати, който при производител струва 94 лева, но болницата го купува за 1000 лева. Накрая се оказва, че пациента в тази болница, ако е и застрахован в частен здравен фонд, трябва да плати от джоба с тези пари, да си ги търси оттам. От частния здравен фонд обаче му казва, това е абсурдно, ние не можем да покрием такива неща, те не се покриват. Та накрая пациента псува, може би, и болницата, и вас, госпожо Виткова, защото вие алармирате за тези проблеми. Добре. Но хората отиват да си търсят парите от вас. Вие казвате, това е абсурдно, ние не можем да покриваме такива плащания, те са незаконни, така ли? Ами ние покриваме това, което закон е регламентиран. В една наредба за достъпа до медицинска помощ, и ние в материала сме го описали, болници, които ползват или въобще лечебни заведения, които ползват обществен ресурс, имат право да взимат допълнителни плащания за три неща. Това е избор на лекар и на екип, самостоятелната стая с всички луксове в нея и избора на индивидуален сестрински и санитарски пост. Това имат право да изискват. Стая някаква по-луксозна, понеже има болници, където ако ме настанят, го плащам и после, ако имам карта в някои от дружествата за доброволно здравно осигуряване, ще дойда с картата. Ами, точно така. И вие... ще ми платите ли луксозната стая? Ами, какво значи луксозна стая? В наредбата пише, че това трябва да е само самостоятелна стая. Дори тя да е с две легла, ако вие сте сам в стаята, в този случай е позволено да се изиска заплащане. Но се изисква заплащане и за стая с две легла. Даже най-често е така. Има цени на стая по 300 лева. Петзвезден хотел в България сигурно няма такива ценоразписи. Вижте, това ни пречи да работим, защото когато човека дойде с претенцията си към нас и ние му кажем, че това е взета незаконосъобразно сума, той не вярва и смята, че ние бягаме от плащане. Че си пестите и не искате да платите. Сега си пестим парите, при което ние губим клиенти по този начин. Тоест, ние сме изправени в ситуация да спазваме закона, И да губим клиенти или обратното да нарушаваме закона. Нещо, което с нощи в становището на две частни асоциации на частните болници беше казано, че причината за всичко това е, че ние не събираме достатъчно пари, за да можем да покрием всички разходи. Нашата теза е, че видно обществените средства за здравеопазване са недостатъчни. След като 50% по официална статистика болният доплаща за здравеопазване. Знаем го това. Дайте конкретно. Да, не знам коя е болницата, кажете поименно, за да спре това общо говорене. Коя е болницата, която е искала 300 лева обучение да не паднеш от леглото? Обследване на риск от падане е точната терминология. Обследване на риск от болка, постелъчно бельо, пералня. Това е включено в тази цена. Болницата е тук-уда. Ясно сме написали в материала имената на всички болници. Другия пример, който вие дадахте с разликата в цената на медицинските изделия, ние поискахме чрез друга болница оферта от вносителя. Това медицинско изделие беше посочено от вносителя, че е 94 лева. В фактурата при нас то беше калкулирано на 1080 лева. Болницата е София Мед. Там проблема е, сезирахме контролните институции, проверката беше извършена фирмата, която доставя, и болницата. Там разлика в цената няма. Доставната фирма доставя на 1080 лева. Но фирмата, която доставя, е на същите собственици, които са собственици на болницата. Тоест, печалбата не се калкулира в болницата, се калкулира във фирмата доставчик. Но контролните органи не проверяват нататък. Какво е това нещо, което може да струва 94, но това да се... Това е медицинско изделие при лапароскопска хирургическа операция. Какво е това изделие? Труакар, нещо, което... И аз не съм хирург, за да мога да ви обясня точно какво е, но медицинско изделие при лапароскопска хирургия. Тези услуги, които се предоставят с допълнително заплащане в болниците, трябва ли да ги има при положение, че в закона не са регламентирани? Ами ние питаме държавата, трябва ли да ги има и защо ги има. И се озоваваме в следната ситуация. Касата заявява, че тя контролира само парите, които е заплатила. Медицинският надзор, преди в предишната си форма като медицински одит, ни забрани да изискваме проверки, защото не сме предоставили изрично писмено съгласие на пациента да предоставим личните му данни за извършване на проверка, което съгласно конвенцията не е така. Питаме Комисията за защита на личните данни, имаме ли право да изискваме такива проверки без изричното съгласие? Една година нямаме отговор.
5 месеца след началото на писмото попитахме защо нямаме отговор. Отговориха ни, че са питали Министерство на здравеопазването. Е, това е държавната администрация. Само, от гледна точка на пациента, този, който 1000 лева поискани за това, което струва 94, той ли ги е платил? Той ги е платил и ние трябва да ги възстановим. И не сте му ги възстановили? Напротив, в конкретния случай ги възстановихме, защото той има лимит от 2000 лева за медицински изделия. Човека не е виновен, че някой прави такива финансови машинации. Той за случая, обаче, той е доволен, че вие сте му покрили и това абсурдно казвате. А как да разбере един човек какво ще му покриете и какво няма да му покриете? В договора ясно е разписано. Да. Какво можем да покрием? В нашите общи условия има изрична клауза, че ние незаконно взети пари не покриваме. А той как да разбере? Той няма как да разбере. На мен, като дойде Виктор и ми каже, ела ти премеря кръвното за 7 лева, аз няма да разбера, че това не се поема. Ами ето това искаме. Да е ясно какво включва основния пакет и за какво плаща Националната здравноосигурителна каса. Защото когато в националния рамков договор седи текст, че ако лекар от кабинет ви заведе в болницата и ви оперира там, той подписва протокол, завеждащия или дежурния го преподписва, но болницата и преподписалия протокола не носи никаква отговорност нито за диагнозата, нито за лечението. Касата тогава за какво плаща на болницата? Когато институцията не носи отговорност за диагноза и лечение, а някой, който е дошъл от кабинета отвън, извършва това. Това е и нормативен хаос, това е и организационен хаос, и липса на държава и на държавен контрол. Това са нашите изводи. И ние не го правим за да клеветим някого, да злепоставяме някого. Пречни да работим. Накрая виновни сме ние пред нашите клиенти и губим клиенти за това, че държавата не създава порядък в системата. Дайте последния пример да завършим с него, понеже примерите се помнят най-ярко и хората това им се случва. Ползване на хирург, като ти правят операция, си сложен, не си на земята, а си на операционна маса. И затова е имало доплащане. Трябва да си я запазиш. Не, това е ангажиране на час за операционна зала. Отново е тук до 892 лева, ако не ме лъжи паметта. Това е една справка, която е предоставена на пациента. Да не само с тях имате проблем? Защото не, напротив. И държавни болници има. Просто това е съвпадение на примерите, които ви извадихте. Няма такова. От държавните болници кой е най-драстичният пример? Не бих казала кой е най-драстичният пример. Има в Иван Рилски един определен метод за обезболяване, при което се запазва ломбалния катетър, където е анестезията, и оттам се вкарва обезболяващото средство. Касата преценява, че този начин на обезболяване, т.е. ако инжекцията е мускулна, подкожна или всякаква друга, тя плаща, но точно този начин на обезболяване не го покрива. Да. Друго, което наблюдаваме, напоследък в Александровска болница, дава на пациента да подпише, че се отказва да бъде прият в болница по клинична пътека, поради което ще бъде третиран като частен пациент. Така че и държавните ги има, не са само частните. Благодарим ви за разговора. Отваряте тема, в която трябва да се включат и посочените. Разнообразни възможности предлага здравната ни система за печелене на пари. Това разбирам аз. И да си потърсим държавата, защото без нея не можем да се справим. Благодарим за разговора. Тема, която ще продължим и с други посочени, включително в този разговор.